Подсъзнанието пази всичко в файлове и е отговорно за отношенията с противоположния пол, парите, които изкарваме и дори нашето хранене. Травмите също се запазват в нашето подсъзнание. Отношенията с нашия баща рефлектира върху сферата, свързана с икономическата сигурност, с пари, каква работа работим, дали сме удовлетворени от това, което правим. А отношенията с нашата майка рефлектират върху отношенията и връзките с противоположния пол. Начинът, по който комуникираме, емоционалната ни интелигентност и нашите емоции. Когато започнете да работите с вашето подсъзнание, ще осъзнаете, че много често ние работим на автоматични програми. Например, когато караме от точка А до точка Б, ние много често не мислим как сменяме скоростите първа, втора, трета, сега минава човек, спри. Това всичко се извършва от нашето подсъзнание автоматично. От точка А до точка Б караш на тази програма, която всъщност е успокояваща за нашето съзнание, защото то би било много пренатоварено, ако трябва да мисли всичко това. В групата за мащаб и дарби ще обхванем много различни теми. Една от тях ще бъде и подсъзнанието и как да направим промяна на определени програми, които не са подкрепящи, а са ограничаващи. За повече полезни видеа можете да ме следвате, да харесате видеото, да го споделите и да го запазите.